Здравейте! Ще ви представя схема за бета клетка и нейната секреция на инсулин. Нека първо да започнем от това, че след нахранване, и то с въглехидратна храна, нивото на глюкозата в кръвта се повишава. Два органа първо трябва да поемат глюкозата и това са черен дроб и бета клетка на панкреаса, защото те притежават един транспортьор, който се нарича GLUT2. И така, нека да направим бета клетката. Ето, това е една голяма бета клетка и това е нейният GLUT2, който транспортира глюкоза. Така че тя влиза в бета клетката. След това, първото стъпало, винаги във всички клетки, е тя да се превърне в глюкозо 6-фосфат. Това става с помощта на ензима принципно хексокиназа, но в бета клетката и черния дроб този ензим се нарича глюкокиназа. Това е четвъртата изоформа на хексокиназа. След което тя продължава в гликолиза и накрая се получава пируват. Всичко това води до повишено ниво на АТФ в клетката. Високото съотношение АТФ-АДФ повлиява едни калиеви канали, които са разположени на мембраната. Те се наричат АТФ-зависими калиеви канали, така че повишеното ниво на АТФ инхибира тези калиеви канали и те се затварят. Това причинява деполяризация на мембраната на бета клетката, а тя повлиява други канали, разположени на мембраната, които се наричат волтаж-зависими калциеви канали. Те се отварят и калция нахлува в клетката. Така изключително много се повишава нивото на калция в клетката. Високото ниво на калций в секреторна клетка води до едно – секреция. Без значение какви са гранулите, те се секретират. В случая в нашата бета клетка предварително има синтезирани гранули пълни с инсулин в склад. Инсулинът е пример за хормон, който предварително се синтезира и складира в гранули. Така че високият калций води до секреция и инсулинът вече е в кръвта. Сега вече той ще повлияе други органи следващи, като активира друг ГЛУТ, който се нарича ГЛУТ номер 4 в така наречените инсулиночувствителни тъкани. Това са масна и мускулна тъкан. Така глюкозата ще се прибере в клетките. Представих ви схема на бета клетка.